Здравейте отново! Аз съм Цветина Арабаджиева и продължавам спонтанно записаното видео от вчера от моята кантора за силата на писменото и устно слово и за силата на мисълта е написано и казано изключително много и следва да бъде казвано, следва да бъде говорено. Защото тази тема е основата на всяко едно творчество, на всяко едно осъществяване и случване в нашия живот. Не случайно сложих в началото беше словото. А какво искам да ви кажа като продължение на темата за словото, която спонтанно записах вчера от моята кантора? Искам да ви кажа, че аз съм майстор в неосъзнатото творчество, чрез писмено и устно слово, на желания, които не са желани. Не веднъж се е случвало в живота ми да поискам нещо, след това да осъзная, че това не са моите истински цели, но поисканото да се осъществи. Години след осъществяването на това желание, аз при разчистване на книги съм намирала мои тетрадки, в които съм записала ясно и недвусмислено желанието. И то се осъществило едно към едно. Както ви казах, Божествената матрица е дословна. Затова по-нататък, когато съм се хващала, че си помислям нещо, което не искам, аз казвам отмяна. Даже дигам театрално ръце нагоре към Вселената и казвам отмяна, отричам се, 3 пъти се отричам от всяка една мисъл, която не искам да бъде заработена за мен и за останалите и от всяко желание, което е било спонтанно, неосъзнато и на практика нежелано. Казах ви за многото мои случки. Аз ще ви разкажа една много смешна случка за силата на думите, която стана в точно този хол. Срещу мен беше един голям телевизор, няма да казвам марката, с огромен екран, с голям кинескоп назад, който много ме дразнеше. Аз почти не гледам телевизия. Много ме дразнеха действията ми по почистването му, защото целият кинескоп, може би се казва това отзади, беше на дупки и аз го почиствах по всякакви начини, с всякакви средства, за да не се запрашава, защото има огромна повърхност. Един ден не стига, че се запрашава и заема тук половината стая, един ден излизам да простирам с един огромен леген, почти толкова голям колкото телевизора, и минавам покрай телевизора и телевизора ми пречи, нещо не мога да се завъртя и аз казвам, Янито гледаше анимация в същото време, и аз казвам, това чукме, как искам да го махна от тук. И в същия момент телевизора спря. Пио! И спря. И Янито иска да си гледа детското, опитвам се да го пускам отново, някакъв рестарт да правя, изключвам го от тока. Не тръгна. И понеже не бях готова, може би вече бяха излязли първите плазми, за да се настроя аз така против нашия голям телевизор, относително нов. Аз извиках техници, защото много тежък, не мога да го занеса до сервиза. Хората ми взеха пари за прегледа, за идването до дома ни, но не откриха никаква повреда. И той стоя много време така, не ремонтиран паметник, само му чистя пръха. Един ден казвам на приятелка, на която мъжа и е оператор в телевизията и супер добър телевизионен техник. Човек е инженер, има по-различна специалност, но много млад се занимава с ремонт на телевизорите. Дойде той вкъщи, каза, няма проблеми, ще го оправя. Няма какво да е толкова сложно, той е новичък. И стоя няколко часа в нас и не можа да го оправи. Беше много заинтригуван от повредата и го взе в тях. Да го ремонтира в тях и да види какво се е случило. След време се видяхме и ми обяснява, че много време отделил и че на телевизора нищо му няма. Но така както нищо му няма, той не работи.
Далеч съм от да правя всякакви мистерии и така нататък, но съм абсолютно сигурна, че в секундата, в която казах, че не искам това чукмет тук, и чукмето се подготви да си заминава от тая къща. Само че аз не бях осъзнала, че трябва да си купувам нов телевизор. В момента не ми е до този разход, не ми е приоритет купуването на телевизор. И така, това е такъв един смешен случай, но историята помни доста тъжни случки, които на практика неосъзнато са били пожелани от мен. Миналата година ми направи силно впечатление един случай по мое дело. Наложи се клиентка да ми носи, малко се облягам, извинявайте, боли ме коляното, има мух. Пострадахме танци и затова се въртя то наляво, то надясно, защото ме боли ме лявото колянце. Така, отклонението приключи. По повод дело клиентка ми носи документация от нейна операция. И ми казва, оставяйки ми я в 3 екземпляра, и ми казва, че тя си била виновна с тази операция. Аз и се чувствах, че е преживяла нещо много тежко. И тя казва, аз съм си виновна за това. Казвам, как така сте виновна за това? Ами, виновна съм, защото набързо направихме 2 малки сина, 2 бандита в къщи. И аз си желаех, и даже и казвах така от време на време на мъжа ми, как искам да правя секс, без да мога да забременея. И около 2 седмици след като е казала това, много тежка коремна операция, миома, и тя вече можеше да прави секс, без да има опасност за забременение. Това, което ми сподели, беше, че на практика тя иска 3-то дете. Иска момиченце и 2-мата с мъжа и осъзнато иска 3-то дете. Била е в период, не е обмислила какво е казала, но то се беше осъществило. Миналата седмица се видях с една колежка, която много харесвам. Изключително симпатия имам към нея. Поздравявам я, ако гледа видеото. И не съм я виждала много давно в съда, около година. Питаме защо не съм я виждала толкова време. Ние я виждаме и с Фейсбук. А тя ми отговаря, че цяла година е гледала болната си майка и са минали през много тежки перипетии. Болници, операции, лечения, телк. Цяла година тя се е побъркала да се занимава с майка си. На практика е живяла там и изобщо не е можела да работи. И аз се опитах да я успокоя. А тя ми казва, аз съм си виновна. Не си виновна ти, не можеш да причиниш ти това на майка си, тя е доста възрастна. Не, аз съм си виновна, казва колежката, за себе си, нали? Не за майка ми, но за себе си. Аз съм си виновна, защото аз непосредствено преди това си пожелах 1 година да не работя, ако може да не ходя на работа. И ето стана. Само, че не съответства на нейното вътрешно желание, защото тя не е искала майка и да е болна и да гледа болната си майка. Тя е искала да не работи, за да си отпочине. Много са случаите. В момента ви казвам само малка част от тях, в които ние творим, без да осъзнаваме, без дори да искаме това, което сме казали, да се случи. И колкото по-леко го казваме, в колкото по-леко състояние сме, колкото повече се шегуваме с това, то става. Когато дойдат при мене по някакъв, примерно, търговски въпрос, или за нотариален, или да им пиша нотариални актове, повещна сделка и така, идват съпрузи и се шегуват един с друг, се шегуват, че в мое лице има ли адвокат. Мъжа казва, ако не слушаш, ще се разведа с тебе и арбаджиева ще ми адвокат. И аз обикновено им казвам, моля ми се, отречете се. Отречете се от това, което казахте, защото се случва. Не веднъж се случва да се шегували, че ще им стане адвокат за развод, без да го мислят и наистина да им ставам адвокат и след това идват и те си спомнят шегато.
Така че, мили хора, много е важно какво говорим, много е важно какво пишем, много ги пишем в чат, много ги плямпаме така без да ги осмислим, без да ги искаме, а Божествената матрица е дословна. Така както не познава частицата не, така и тя заработва дословно нашето желание. Тя не разбира от символи, както ви казах в предното видео, освен ако не сте се договорили с нея кой символ за какво ще служи. Кой символ приемате. Обикновено трябва да се договорите поне един път с Вселената. И съветвам ви, колкото и да е смешно, нали, някой път и не е много удобно, защото не сте сами или сте на обществено място, но сте израстили нещо, което не искате да се случи. И аз казвам си отмяна. Отменям го. Не го искам, отричам се. Даже дигам така очи нагоре и викам отричам се. 3 пъти се отричам, Господи. От това, което казах или от това, което си помислих. Даже казвам отричам се на няколко езика. Да съм сигурна, че са ме разбрали. Шегата на страна. Наистина трябва да се отричаме от нещата, които не искаме да се случат. А ако не можем да намерим писмения текст, се сещаме, че нещо сме написали, има формули, които да напишем, за да неутрализираме това, което сме написали по-рано и не искаме да се осъществи. Много е важно също какви музики слушаме. Не само аз ви говорих за вибрацията на цвета и за вибрацията на звука. Казах ви, че цвят и тон са едно и също нещо в темата за белия цвят. Но сега ви казвам, много са важни текстовете, които слушате. Дори да не ги разбирате, дори да са на друг език, много са важни текстовете, които си пеете. Защото те се осъществяват. Защото това е вибрация, която отлита, отпрашва нагоре и се заработва за нас. Един случай през 2009 година гостувах в Аксаково в едно семейство. Много симпатичен баща на мой познат. И много възрастен мъж и аз така го симпатизирах и попитах за майката в семейството и моят познат ми каза, че майката е починала много млада. И ми каза: Цвети, знаеш ли, очевидно е бил много осъзнат още тогава. И ми каза: Цвети, знаеш ли, баща ми, като са били младоженци с майка ми, много млади, аз съм бил бебе, е пел някаква жална песен, че той стои в двора и клет вдовец плаче за починалата си млада съпруга. Някакъв такъв е бил текста на песента. И жена му, младата му съпруга, му казвала: аз не съм умряла, защо пееш такива тъжни текстове? Това била любимата песен на бащата. Много скоро той наистина остава вдовец, моят познат остава сирак и съпругата наистина почива. Аз не мога да знам дали този човек не е предчувствал съдбата си и за това да е бил на тази вибрация. Или са последвали събития следствие на вибрацията му. Никой не може да ви каже това. Някой път така, другия път е обратно. Ето защо, защото никой не може да ви каже как е. Затова трябва да сме много отговорни в творчеството си. Чрез мисъл, чрез слово, писмено и устно. В чатовете се пишат големи глупости, много тежки неща. Много често българина говори, българката особено, ужасни неща за децата си. Не бива. Говорим много лошо и за държавата си, за страната си. Мислите се самоизпълняващо. Мислите и словото, това е самоизпълняващо се пророчество.
Заработва се това, което казваме. Затова трябва да сме много отговорни, защото ние заработваме и за другите. Когато децата ви са малки, нямат тази сила на мисълта, а вие сте тези, които творят тяхната съдба. Вие сте сътворци. Също така, ако в семейство имате възрастен човек, по-немощен човек, ако имате по-инертен партньор, а вие сте с силна мисъл, с силна вибрация, вие творите за всички. Вие творите за цялото. Затова бъдете отговорни. И ако цялото, всички хора, цялото, видимата, невидима същност, цялото не ви докосва и не се чувствате отговорни към цялото, не може да го разберете какво означава това цяло. Или казвате, що пък да не творя аз и за тъпите политици, или за откъде на къде ще съм отговорна, аз какво казвам, защото сумати народ трябва да бъдат в затворите си, заслужено са в затворите. И ако така цялото за вас е една маса, която не ви харесва особено и не ви докосва и не се включва вашата отговорност за цялото, то тогава нека да се включи отговорността ви, че вие творите за най-близките си хора. В този ред на мисли, а ние сме в момента все още в избори и все още има някакъв шанс да сме отговорни към децата си. Ако не сме отговорни към себе си, ако не сме отговорни към цялото, ако родина не ни докосва, ако България нищо не значи за вас, то поне живота на вашето дете би следвало да ви вълнува. Затова бъдете отговорни в своето творчество, защото творим за децата си. До нови срещи! Ще бъда много щастлива, ако съм полезна с това видео. Изключително съм искрена, чувствам се много отговорна да ви кажа всичко това. Опитах се да ви го кажа около предните избори, съм направила видеоклип, ако се бър смелост ще ви го опусна. За да видите, аз плаках почти през целия клип. Когато говоря за децата ни и за България, в момента също ще ревна, затова аз спирам видеото. Бъдете максимално отговорни в начина, по който творите. В начина, по който мислите за себе си и за децата си, в начина, по който мислите за България и в творчеството си. Чрез думите, които изричате, чрез това, което пишете, чрез мислите, чрез наричането си. Ако не вярвате в това, което ви казвам, значи вие не трябва да си пожелавате нищо на рождени дни. Никакви такива пожелания по интернет, никакви пожелания по телефона, защото не вярвате. Като не вярвате, не дейте да им пожелавате здраве, щастие, късмет, любов, сполука, благоденствие, дълголетие. Не им ги пожелавайте тези неща, ако не ги вярвате, ако не вярвате в силата на Словото. Но вие дори на неосъзнат план да кажете, че не вярвате, на подсъзнателно ниво вярвате и знаете за силата на Словото. За това пожелавате добро. Затова използвате Словото като регулатор да кълнете някого и да не пожелаете хубаво на този човек, защото смятате, че можете да влияете на действителността чрез своето Слово. И смятате, че проклинайки го, въздавате справедливост. Вярвате в силата на Словото и аз зная, че вие вярвате в силата на Словото. Именно за това ви моля, използвайте тази сила за наше добро, за да можем да се поздравиме и да гледаме това видео след време и да кажем, направихме го. Когато го направите в личен план, го правите и за цялото. Когато го правите за цялото, го правите и в личен план. Вселената е устроена съвършено. До нови срещи! Много съм оптимистична в този момент за това, че вие ще чуете това, което ви казвам и ще го приложите с любов и за добро, за нас, за цялото. А ако не разбирате това, с любов и за добро на нашите деца и на бъдещите ни деца, за тези, които все още нямат деца. Чао, чао, до нови срещи, обичам ви и вие нищо не може да направите срещу това. Чао, мили хора!